Нещо, бе. И здравейте хора, аз съм Гого и днес сме с Бобката БГ и ще играем Clash of Clans. Само да ми зареди. Ако може да е днес. А то тук вече му зареди. Брат, на тебе пак са ти изпотрошени бомбите. Добре. Прави 15 минути. Е, това 200... Това е да си поправиш всичките. Зареди ми. О, мъга, атакували са ме. Не са успели да ме вземат като гледам. Какво си апгрейдваш? Нищо няма да пъм. Аз съм си пуснал Archer Tower ми се еъпнал и още нещо бях пуснал да ми сеъпва, ама забравих какво. Като гледам нищо. Не, бях пуснал преди още нещо, обаче вече се еъпнал. Апваше тия. Кой? Не, тия. Кои бе? Идиотите. Тия, некадърниците. Вафалите, те отдавна имам предвид, че нещо тия за дефенса. Имам дърво, появило се. Като видите, имам много диаманти и събирам, за да си купя третият билдер. О май гот, Ти не си ли харчиш диамантите? Не. Айде да се атакуваме. Откъде ще намери 4 диаманта? От дърво ти, като ги махаш, ти дават диаманти. Кое като махаш? Храстите и дърветата, храстите са по-евтини. Кое да махне това? Колко време ще се маха? Тия мъшруми, трънковете. Чайте сега, че му показвам хора. И тия бъшове. Ти дават много... максимум. Нямам билдер. Брат, Дай да си пращаме чаленджи и да се нападаме. Да, ама ти имаш по такова. Добре, с какво да атакувам? Барбари, арчери и 2 гиганта. Да, полшени, молшени, толшени. Барбарите, арчерите и 2 гиганта. Да. Това ще нападам. Всички барбари! Гледай колко са ти. Къде ти е Wizard Tower, бе? Нищо. Добре, ще остава 20 и... Стой, аз искам... 25 ще оставя. Че не знам къде ми е Wizard Tower. Ето го бе. Що не го да показва на тебе? В Майкъл, ти гледай реплея, чакайте хора, че... То не знае какво се случва. Да, ама нямам Wizard Tower, гледай. После ще ти покажа, трябва да си го настроиш така. Да те видим колко ти е добър дефенса. Колко. Накрая, когато му унищожа защитите, ще пусна всичките войници за по-бързо да стане. Да. Като ти унищожа дефенса. Кой дефенс? Всичко за дефенс. Каноните, арк дефенса и арчер тауъра. Като ти ги унищожиш, ще пусна и другото да стане по-бързо. Става ли? Да. И то така не е честно, майте. Стига толкова, не пускай толкова. Този път може и да не го взема на 3 звезди. Ма няма да пускаш повече. Не е честно иначе. Ти си рип. Арчери срещу канон 5 левел. Да, но арчерите са ти 3 левел. Какво е това? Те са без оправдания. Те са войниците с най-малко такова... Ето, взе го на 2 звезди, защото то не иска да го атакувам цялата си армия, защото е слаба. Да бе, виж твоето, аз как да те атакувам? Атакувай ме с цялата си армия, айде да те видиме. Тебе пък. Да бе. Нещо ще ти направя. Все едно. И на мен не ми се показва Wizard Tower, искам да ми го направиш. Сега като го направиш тази така ще ти го покажа. Няма, аз съм махна. Искам първо Wizard Tower, ето. Така, дай направо. Чакайте малко хора, че... Извиняй. Не знам как
Чакай малко. Хора, аз през това време мисля да ви покажа малко от моите атаки тук в Clash of Clans. Например, ето тази тук. Готово. Ето, само да покажа на хората тази атака, който съм го взел на 3 звезди. Този таунхаус мичка, извинете, беше малко трудно за армията ми, но успях да се справя. Лесно беше. Не. Трябваше само да му унищожиш Art Defense и хиларите и готово. И си Art готов. Defense не е единственото страшно за хиларите. Този имаше Air бомби, Archer Tower доста силни. А пък имаше... Колко от моите Archer Tower? Ти имаш 2. А този има 1-2. И той има 2, бе. Да, тази таунхаус мичка беше особено трудна за пробиване. Имам предвид да мога да побия стената, а не като моя третарски свят. Вярно е. Сега човек. Да, силен си, но има много по-силни хора. Тия хора зомбирани ли са в тази игра, че са толкова силни? Не, аз си играм. Защо пусна хиларите, като ще ти ги унищожи? Няма да ми ги унищожи, бях планирал всичко. Арчер Тауър би трябвало да ти ги унищожи. Няма толкова рейндж. Да. Как си го унищожил на 100 звезди, бе? Лесно, моята армия не е чак толкова слаба. И моята не е слаба, имам гиганти втори, барбари втори и арчери втори. Така, този, както видите, нямаш като мене неща по аглите. Аз имам. Аз съм си ги сложил на аглите, защото веднъж така прецаках един, искаше да ме вземе на 100. И аз ама не му стигне времето, ето. Да, и на мен така. Ето това беше атаката. Сега ще нападам Гого. Ще да видим. Сега ще видим без гиганти, ще те нападам. Пък с 10 барбара, 10 стартера и барбар кинг. Къде ми е Wizard Tower, бе? Що няма Wizard Tower? Значи, с 10 барбар, 10 стартера и барбар кинг, нали? Да, бе, 1, барбар. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. После да е направо Бъба Кинга. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Това ще ми бъде армията за тази атака. Аз ще направя нов свят. Добре. Така, тук Бъба Кинга може да ритне много гадно. Накрая на клипа ще направя една атака на рандом хора. На рандом човек по-скоро. Ще атакувам. Хора, виждате, аз си оправям света. Защото е много ретардско. Да, бе, да. Ай, брат, ще ме убиеш Джуджа Кинга. Супер. Умря ли си? Да. Да, бе! Той не е честен, хора! Ама Джуджа Кинг още не е рипнал. Даже да не ги бях познал, той още нямаше да бъде рипнал. Гръмна. Exploded. He's explode, he's explode, he's explode. Макс звезди. Така, ето какво сега. Мисля да направя една атака. На рандом човек тук в мултиплеера, така да видим колко зле се представим. После иска си да потискаме на компа малко. Не. Що? Така. О, не.
Ужас. Доста добър дефенс има този. Май. Мале, Гого, моля да не шепни, че нищо не ти чувам. Ето тази таунхаус седмичка е идеална просто за мене. Идеална. Ако ми уезбила ти. Така, няма по-слаби градски, така че би трябвало да е изи за гигантите да ги щупят и тук ще израт и да уизърди на едно място. Ще ги издрискаше. Ще ги изсърят всичките на едно място. И те, разбира се, ще се разделят, защото са смокани. Дай сега тук. Пеликан! Това не е спелка, бе. Това е грамотевица. Пак се води спелка. Ай, не, то, вижте сега колко ми е ретардска атаката. То направо ми преби ми е армията. Добре, че имам Бъба Кинг. Барбариан Кинг. Че ти го убия сега. Ама аз го хилвам от... майка ти дефенс. Ха-ха. Веса. Rip our defense. Бай-бай. Добре, рип хилари. Don't fail, wizard. Don't fail. Гледай сега, взел съм от звезда, но съм го бил. Да. Какво да? Това не значи, че си го бил. Имам звезда. Браво. Означава, че съм го победил. Не на максимум. Айде, чупи тъкато и махаме се. Избираме се. Що? Толкова ми стига. Хората, само ще пътаме армията да ни се прави. И това ще бъде от този... Хора, мисля и аз да направя една атака. Така. Какъв... Това съм много зле. Той ще го нападна. Хора, тук ще приключвам. Ако ви харесал клипа, абонирайте се, не забравяйте да споделяте клипа. Благодаря, че бяхте с мен и до следващия път. Чао! Не дай копираш думите на Shadow X, бе. Ами да. Какво? Не дай да копираш Shadow X. Хора, аз още съм тук и той в момента копира друг много известен ютубър, не като него. Да. Не казвам аз, коментирайте, споделите клипа, а ти, защото Shadow Hack го казва. Аз ли какво? Не, само той. Само той го казва. Пирати. Добре, копи. Обаче не е влязло в клипът ми. Всяко ще кажа. Ма влезна в моя. Влезна в Всяко ще кажеш, а? 3 абоната. Да бе, аз имам 7, ти има 4 абоната. Имам 3 на единия си канал, защото не снимам на него. Браво, перфектно. 3 абоната буклук. Трънки. Ти имаш 3 абоната, не аз случайно. Да ти кажа. Ако не знаеш. Добре, знаеш ли какво? Да не замесваме такива неща в клипа и после да се караме. То свърши, те ми убиха армията. Поне го изоглявих. Още 40 000 имаше. Да му глабиш. И ти, не, ще останеш толкова. Ами няма да мога да му го взема. Той има мина 10 лево. Кой лево таунхал беше? 5. Той е много развит. Този е много развит. Аз имам мина 8. А? Клипа колко време може да бъде? Ами, над 15 минути не можеш. Тъй, че хора... Чакай, не говори, бе. Аз ще си кажа. Гошан, нямаш много време. Знам. Унищожи мортора и приключвай, ако искаш. Искам да взема това само. Гледай си времето. Тебе знам. Стой сега. Тихо. Там си има трапове 100% пред голото сториците. Гледай сега, трапове. Та хора, мисля това да е за този клип. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте лайк и се абонирайте. До следващото видео.